Здравейте! За наш клиент, утвърдена аптека с отлично име и коректно отношение към своите клиенти в град Нова Загора, търсим магистър-фармацевт. Ако сте професионалист, който цени спокойната работна среда, уважението към професията и дългосрочната сигурност, тази възможност е за вас. Работата включва професионално обслужване и консултиране на клиенти, работа с рецепти, приемане и подреждане на лекарствени продукти, проследяване на наличностите и сроковете на годност, както и работа с специализиран аптечен софтуер. Предлагаме нетно месечно възнаграждение от 1200 евро, коректно отношение, стабилна заетост и възможност за дългосрочно професионално развитие. Ако не сте от град Нова Загора, не се притеснявайте. Работодателят ще поеме транспортните ви разходи, така че местоживеето не е пречка да кандидатствате. За позицията е необходимо да притежавате диплома за магистър-фармацевт. Опитът в аптека е предимство, но най-важни са професионализмът, отговорността и доброто отношение към хората. Ако търсите сигурен работодател и желаете да станете част от уважаван екип, свържете се с нашата компания. Обадете ни се още днес на телефон 0 8985 1692.